Здравейте, ведетели на силата! Добре дошли в епизод номер 2 от поредицата Фактите говорят за. Днес фактите ще говорят за партийския друидски лидер, генерал Гривас. Нека да започваме. Факт номер 1. Генерал първоначално е бил калийски войник. Той доброволно сменил някои части от тялото с кибернетични части. Много малко от органите му останали. По този начин той искал да стане по-добър войник. Факт номер 2. Всички знаем, че Гривас кашля много, но едва ли знаете откъде има тази кашлица. Анимационният сериал Войните на клонираните, който не е от този от 2008 година, а този от 2003 година, ни показва за първи път генерала. По време на един от епизодите джедая Мейс Уинду използва силата за да смачка гръдния му кош и така се появява кашлицата му. Факт номер 3. Като говорим за кашлица, знаете ли кой е кашлицата на Гривас? Джордж Лукас. По време на правенето на епизод 2, клонираните атакуват, създатели на сагата имал бронхит. Бронхит е възпаление на бронхите на белите дробове и това води до много кашляне. Лукас решил да запише своята кашлица за всеки случай, ако му потрябва. И какво се получило? Болестта на Джордж дошла в полза. Факт номер 4. Както знаем в епизод 3 от Мъщението на Ситите, Оби-Уан се бие с генерал Гривас. Кеноби успява да убие Гривас, като стреля с бластера в неговото открито сърце, но първоначално генерал щял да има мозък вместо сърце в своя гръден кош. Много се радвам, че са направили разумното решение. Би било доста неприятно да видите мозък в гръдния кош на някакво същество. Факт номер 5. От едно от миналите ми видеа, знаете, че преди да се прави филм се правят рисунки по кадрите от сценария. Също се правят и рисунки за новите герои. И от всички тях режисьора избира една за дизайна на новия герой. За генерала има много рисунки. В едни от тях той е бил друид убиец, подобен на IG-88. Дете седящо в летящ стол. И от рисунките дошъл дизайна на маг на пазачите. Накрая Джордж избрал един от дизайните. I came up with the idea of General Grievous as a leader of the droid armies. He's kind of a little bit of an alien in a droid shell, which is sort of an echo of what Anakin is going to become. Факт номер 6. Един много интересен факт е този, че гласа на Гривас е един от звуковите редактори на епизод 3, Матю Улт. Той не само е бил гласа на генерал Гривас, но и на Биг Фортуна в епизод 1. Но това не са всичките. Матю също е гласа на Мага Улф и Сабока в епизод 6. Това беше всичко за този клип. Научихте ли нещо ново за генерал Гривас? Ако знаете нещо друго, напишете го в коментарите. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас. So uncivilized.